лично синя марка. Как фирма? Първо аз, първо Бърт, кой ще Ми е първо? Бърт ще го хване първо, после ти. Добре. Зад нас Адови. Зад нас Адови, убиваме Ренджа, ги убива. Мелета на Макс Хитбокс. Синя марка. Ето ще наплякате тотемите. Хилърите Бин. Дайте, момчета. Барабани. Мелета на Макс Хитбокс. Холи Приствет и Best Mind Bust. Best Mind Bust, Холи Приствет. Ай, вай. Диспел. Е, се позвах, това бе, защото му... Радо преба, тук е с пост. Тихо. Някой мач трябва да смени бър? Жаро смени. Жаро ти си. Тук трябва да си пускате кулдаун. Влизам. Момчета тук с кулдауни. Абе, лава в мене, бе, брат. Кулдауни, Жоро. Тършо. Е, бачо в мреди. Легай. Какво правите, бе? Махнете се от босса. Махнете се от хитбокса на босса. Който е най-близко босса, той го танква. Е, бачо, имаш ли вежен? Не. Добре, кайтвай там нещо. Шилдво. Нюквайте босса. Ербаб си мечок. Шилдвайте, ербаб си, шилдвайте. Дигайте умрелите. Браво. Дигайте умрелите, синя марка. Мелетата и всички, които не са заети, бият апчетата, които идват. Ербаб, всяко играе транквилити, ще е супер. Не, има шанк. А моля ни, дай да... Имам, да. Анкни. Ставай. Анкни. Ставай. Дигам пауво. Айле, рит, не знам кой ще. Така, Бърт, след малко пак ще танкваш, приготви се. Внимайте за... Палава, ако имаш батъл рез, палава, елерик, дигни. Да, дигнете елерик. На умрелите бъфове. Тетко тя Тамара се регенва. Така. Внимайте с демиджа. Внимавате с демиджа. Бърт да внимава там за спел рефлекта нещо. Дед Дим се каза, шало. Батман, че дръж Бърт. Даваме ли му на Бърт? Дайте, сега аз съм му дал следващия. Глуваме. Бърт просто трябва да го обърни с гръб към нас. Внимайте от демиджа, момчета. Пас. Леги триш. Интерупт спиричока, мелетата. Барабане, момчета. Внимайте с демиджа. Интерупт, а така. Рани шилда трябва да се спелстилва. Yes. Трябва ми 10к. Ай, това са... Това са интерупт. Да. Интерупт, а така. На трета фаза, момчета, ще сложим хероизма, внимавайте. Ковите, който интерупт последващи от мърт. Интерупт. Пак. Интерупт на глас. Нямам. Сега съм аз. Айде. Ляхай машина. Аз съм следващия, бъдше следващия. Ами дал е лирик да внимават. Интерупта, така. Пак. Добре. Готов съм. Добре, шамана бача, сега. Айде шаман. Е, да, бе. Айде, е, бача. Няма, no, худал съм. Е, е са нека. Добре. Аз го интерпнах се. Айде, бачка. Е, бача в сега. Браво, сега съм аз. Не, нямам кудън. Некой аз сега ще го направя. Браво. Е, сега вече. Айде, друг. Добре, я бачих я. Кой ще дигни с Ладин? Мчета, на кой ти го снимах, ще ставим без мене. Готово? Некой друг? Аз го интерп. Имаме 10 секунди, трябва да го убием.
Браво. Пак синя марка, събирайте се, дигайте с один. Остана се, още ли има? Трябва това за сега. Бърт, имаш и шилдо. Да, бе. Да знаеш, че трябва скоро. Трета фаза... Да, ти си бил Salvation, ами да. Salvation там, на който трябва, убивайте адовете. На Елерик също. Бърт за Soul Scream-а, внимай там. Дайте ми издирект на Бърт. Аз съм първи на Бърт, на Misdirection. Ама първи, първи пише, че трябва офтанк да го вземе. Еми добре, аз почвам Misdirect на мен. Добре. И само да го пулнеш, после трябва да го вземем. Пригответе се, момчета. Ама изчакайте малко с DPS-а да го взема аз първо. Лежерно, лежерно. Тук внимайте с трета, защото много генерирам. Барабани и хероизъм. Ленко, без Shadow Dead. Пици хер с пошънките сега. Внимайте тука. На мене, добре. Айде бърт. Хил на те, които са такова, добре. Перфектно, браво. Перфектно, браво. Перфектно. Браво. Ей, тия бутушки екстра.